Причините за загубата на нашата младост. Мислили ли сте някога за причините за загубата на нашата младеж в арабския и мюсюлманския свят? Това е танц, пеене и лудуване пред платформите на социалните медии. Наистина ще донесе истинското щастие в този светски живот? Наистина ли знаете какво е психологически комфорт? Знаете ли етапите от живота си, през които сте преминали и на къде отивате? Наистина ли знаете кой живее в тялото ви? Страхувате ли се, че тялото, което временно носите, ще умре? Наистина ли знаете какво се случва с вас, когато спите? Позволете ми да споделя с вас сумата от моите четения през годините от десетки книги в едно 24 минути видео, което промени живота ми към по-добро. Сигурен съм, че ще промени представата ви за живота и го направи по-добре, иншаллах.